Дългичка съм, ама чак толкова. Оба! Да влизам ли? Влизай си. Седни си. Някой. Добре. Дета може? Браво! Видях живота си като на кинолента. Детството, училище. Всичко лошо, какво съм направил. И ти ще караш. Благословен си, Христе Боже наш, и же премудрил в ці явлень,
низ послав им Духа Святаго, и те ми уловляй вселенько, человеко любче, слава Тебе. На Господа се помолим, Господи, помилуй. Боже вечни, който си събрал в едно разделените и си наредил да бъде неразривна връзката на любовта, който си благослови Исака и Ревека и си ги направил наследници на Твоето обещание, Ти сам благослови и тия свои Божии раби Христо и Паулина, опътвайки ги във всяко добро дело, защото си милостив и човеколюбив Бог, и за това на Тебе слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Обручава се рабът Божий Христо, за рабинята Божия Паулина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се рабът Божий Христо, за рабинята Божия Паулина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се рабът Божий Христо, за рабинята Божия Паулина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се рабинята Божия Паулина за Божия раб Христо, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се рабинята Божия Паулина за Божия раб Христо, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се рабинята Божия Паулина за Божия раб Христо, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Срещу Христос и Твоите ръце. Клани Христос с Христос. Пусни тази като символ. Това е кръст и докосваш пръст. Христос. Един път, два пъти и третия път го поставяш. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! И отиваш зад Голгота, а кума зад набожението. И тръгваме бавно към масата. Айде, бавничко. Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Благословен да е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. С мир Господа се помолим. Господи, помилуй. За мира свиши и за спасение на душите ни, Господу, помолим се, Господи, помилуй. За да бъде благословен този брак, както он е в Кана Галилейска, Господу, помолим се, Господи, помилуй. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи, помилуй. Благословен си, Господи, Боже наш, свещенодейство на таинствения чист брак и законодателю на телесното, пазителю на тленното, разпоредител на житейските блага, който в началото създал човека и си го поставил като цар на творението и си рекал: не е добро за човек да е сам, да му сътворим помощник нему подобен. И като си взел едно от ребрата му, създал си жена, за която Адам, като е видял, е рекал: ето това е кост от костите ми и плът от плътта ми, тя ще се нарича жена, защото е взета от мъжа си. Затова ще остави човек баща си и майка си, ще се прилепи към жена си и двамата ще бъдат една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. И сега, владико Господи Боже наш, сам Ти изпрати небесната си благодат над тези Твои раби Христо и Паулина.
и дай на тая рабиня във всичко да се покорява на мъжа си. Защото мъжът е глава на семейството и да преживее според волята ти. Благослови Господи Боже наш, както си благословил Авраам и Сара, Исак и Ревека, Яков и всички патриарси. Моисей, Сепфора, Йоаким, Яна, Захария и Елисавета. Запази ги, Господи Боже наш, както си запазил Ной в ковчега, Йона в китовата отрова, светите три момци от огъня, като си ми изпратил роса от небесата. Спомени, Господи Боже наш, и отхранилите ги родители, защото родителските молитви закрепяват основите на домовете. Спомени, Господи Боже наш, рабът си Христов и рабинята си Паулина и ги благослови. Дай им плод на отровата, добри чеда, душевно и телесно съгласие, възнеси и като кедрите на Ливан, като лоза добротворен, дарува им властно семето, като имат всичко достатъчно да дават изобилно за всяко добро и благоугодно на Тебе дело. И нека видят синове на синовете си като маслини клони около трапезата си, и като благоугодят пред Тебе да просветнат като светила на небе Тебе, нашия Господ, комуто подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Венчава се рабът Божий Христов, за рабинята Божия Паулина. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се рабът Божий Христов, за рабинята Божия Паулина. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се рабът Божий Христов, за рабинята Божия Паулина. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се рабинята Божия Паулина, за Божият раб Христов, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се рабинята Божия Паулина, за Божият раб Христов, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се рабинята Божия Паулина, за Божият раб Христов, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Кума да дойде. Христос е ръцете над главите. Наближайте се. Наближайте се малко. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Премудрост прости, услышим света го Евангелие. Мир на всички вас, е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите, каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 камени делви, поставени за миене по юдейския обичай, побиращи по 2 или по 3 мери. Исус им казва, напълнете делвите с вода. И напълниха ги догоре, тогава им казва, налейте сега и занесете на стария сват. И занесоха. А когато стария сват пусна от водата, що се бе превърнало на вино, и той не знаеше отде е това вино, а служителите, които бяха донесли водата, знаеха. Той повика младоженеца и му казва, всеки човек слага първом доброто вино и кога се понапие, тогава по-долното, а ти си запазил доброто вино до сега. Така Исус стори начало на чудесата си в Кана Галилейска, яви славата си, и учениците му повярваха в него. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Боже, който си всичко сътворил със своето могъщество, утвърдил си вселената и си украсил венеца на всичко сътворено от Тебе, като даваш и тази обща чаша на съчеталите си за брачно общуване.
Благослови с духовното благословение, защото се благослови Твоето име и прослави Твоето царство. На Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко и во веки веков. Амин. В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух. Амин. В името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух. Амин. Само младоженците, две крачки напред. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 3 пъти ще обиколим масата, като на 4-те страни срещу мене се кланяте леко, да не падат дъците. Евай ме очрен и роди Сина Емануила, Бога же и человека достал, имя Ему Егочен ходейки в мир и изпълнявайки в правда Божиите заповеди, и ти, невесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревека и умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог те е благоволил. Преклонете главите си пред Господа. Една друга главите пред Тебе е Господи, Боже, Боже наш, който си отишъл в Кана Галилейска и си благословил там брака, благослови и тия Твои Божии раби, които по Твоят трон се съчетаха за брачно общуване. Благослови ги, кога влизат, кога излизат, да прави изобилен в бъда живота им. Възприеми венците им в царството си, запазвайки ги несквернени, непорочни достъпки, разводни зависи во веки веков. Амин. Отец, Син, Свети Дух, Света единосъща, животоначална Троица, ето Боже свой царство да ви благослови, да ви даде дълъг живот, напредък в живота и вярата, да ви изпълни всички блага на земята по молитвите на Света Богородица и на всички свети. Благоденствено и мирно житие, мир, здраве же и спасение, всем благо и поспешение. Подаш, Господи, нововенчанном рабом Твоим, Христу и Паулина с възприемником, сродником, празнующим празник сей, и сохрани на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Молитва ми, Свети Отец наш, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Възлюбени в Господа младоженци, отечески ви поздравявам за това, че пожелахте да сключите своя съюз брачен и в светата ни православна църква. И именно това се случи днес, тук в Клисурската света обител, един от големите монастири на България. Чрез таинство, установено от Господ Исус Христос, а това е таинството брак. А Господ Исус Христос установява таинството брак. Чухте в евангелското четиво по време на тази служба в Кана Галилейска, древен град, който Христос бил поканен на сватба и там направил своето първо чудо и неговите ученици повярвали в него, а това са светите апостоли. Така че таинството брак е свързано с първото чудо на Господ Исус Христос и не случайно в Свещеното писание е описано, че Бог е любов. Нека Бог да е винаги с вас. Любовта Христова никога да не стихва.
и вие в добро здраве, с бодрост, с взаимна любов да създадете едно щастливо семейно.